Руският президент Владимир Путин и германският министър на икономиката Петер Алтмайер откриха първия завод на Mercedes-Benz в Русия. Германският автомобилен гигант официално започна производство в Русия. Руският лидер пристигна на откриването му с лимузина Аурус на проекта «Кортеж руско производство». В края на обиколката на завода Путин беше помолен да се подпише на един от новите автомобили. Заводът с площ от 85 хектара е построен в индустриалния парк Есипово на 40 км северо-западно от Москва. За да организира производството в Русия, концернът ще вложи повече от 230 милиона долара като част от подписването на специален инвестиционен договор. Изграждането на самото предприятие отне по-малко от 2 години. Производителният капацитет е 20-25 хиляди автомобила годишно, като в него ще работят около 1000 души.